Добре ми? Ето. Направим Да, по-сложни примерно до нея. Следващата си е набрал още по-сложно. Ще на част повечечка, второ това това. Какво значи на част това? Първо почна с най-тия прости такова, лека. Еми защо? Защото сега това бине ни позволява, ние бяхме дини, разбираш, то също и самия плод трябва да позволява. Има някои, които са малки, поне тия са малки, ако направя нещо по-простичко на малко, дини не ми излезе нещо, разбираш. И затова предпочитам да са на малките да правя повече хиляди, защото те пак да са по-хубави. Също сериал. Динята? Да, пари да. 3 часа работа, 60 лева, това е най-ефтината работа, която съм свършил. Освен, че къде е най-скъпотен на света. Без пари, нали? Елате при мен да споръчате без пари, Карви. Ей, тук е при Нетко, на неговите коктейли си да правим нещо. Добре? Пари, защото кайвате карвим си целя. Какво, но ние това не сме го искали. Ще те убият. Вече ли хубаво, бе? Ще те убият. Нетко, ако им кажеш, карвам си. Учите на това да го топля? Ей, аз искам да го богат. Ай, чили. Снимай! Ще снимаме цялата капитана. Аз ще не си. Това не иска да знае. Вот спиритуалист. Свършва се вече. Досето се свършва. Направо не е истина. Не знам това се събира. Кой е Янито? Нека да е към 11 часа, като се събира. Аз има 11 като 11. Последните две правим тук и направо готово. Та накрая, ако нещо няма развали нещо.